Начало празник свобода. Мир се носи над Балкана. Изстрадалата ни земя от светлина е пак обляна. Неда, плотена е до край. От Левски, Ботев, Караджата, Батак, Перущица се знае. Голгота българска на свободата. Слънче в лъчи си нева, блести земята, свидна родна. Не шипка греят знамената, за България свободна. 3 март, чакан празник, свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. Спомня си Балкана, пак за огньови хайдушки и за славните братушки, тръгнали от Волга с богатирските си пушки да прогонят злия враг. 3 март, преславен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини водили са не една битка в робските години. Днес стъйли огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх. Шипка, връх на свободата. Поредна дата в календара. Не, всъщност почва се от нея. След петвековниците шамари, трибагерникът горце вее. И въпреки, че по Балкана кръвта геройско още лепне, боли от зейналата рана, безчиства и сълзи оттекват. Родина моя, след кланета и гаврата им, с твоята чест ти пазиш място под небето и обстояваш го до днес. И нека тази дата спомня и никога да не повтаря белезите петвековни на оцелялата България. На този ден велики свят възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарух, Борис и Калоян, отсебвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Но тази свобода не беше дар. За нея Ботев, Левски, Караджата и още хилядите знайни и незнайни отдадоха живота си в предплата. Въстанието през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа изненадана отвърна взор от фанатизма на османско воинство. 3 март, мир народа ни добрува. 3 март, днес България празнува. Нека носим и още срама по челото. Синела от бича следи от теглото. Нека спомен лючи от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отричат историята века. Нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупенте окови и джилите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. О, шипка, 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни 12-ти път, гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Там са раите, и ордите тръгват с викове сърдити, и елах гърмовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви пушкат и отплъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците леват, насипи наритат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат българи, орловци. Като лъвове тичат, но страшни и редут, не срещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, подпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде от никъде. Взорът на надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал.
Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно: млади опълченци, венчайте България с лавро и венци. На вашата сила царят провери прохода, войната и себе дори. При те силни думи дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до край да измрат пред цяла вселена на този славен род. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Той е върх високия, тя ще ни се зре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко и дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо дър, всяка душа пламп. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска, кът демони черни на черни рояк, като рът стропалят като живи пак, и турците тръпнат друг път не видели, в едно да се бият живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото сцепват с железни си гърди и хвърлят се с песни в серепата сеч, като виждат харми, че умират веч. Но вълни по-нови от орли дивашки гълтът потопяват орляка юнашки, и още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес и още Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век.
Земя като една човешка длан. Но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлива съм, че твоята кръв е южна, че е от кремък твоят стар Балкан. Какво? Че виха вълци и чакали из твоите полета и гори. С онез, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан. Но щупи се в тази длан сурова, стакана с византийската отрова и кървавия турски ятаган. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но паднаха под теб с пречупен кръст, че беше малка ти, но беше тежка. И стана чудо, смерчо смърт поправ, усмихнаха се чердакли и къщи, запрощяха знамена могъщи и път се ширна радостен и прав. Сега цъфтиш напъпва чернозема под ласкавите български ръце, вехти на здравец твоето лице и нова песен вятъра подема. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. Че си